Здравейте хора, днес играем Майнкрафт и да създам този свят, за да, ако намеря на диаманти още от първи епизод, да не кажете, че нещо е изценирано. Нали нещо, в смисъл, че съм го нагласил така. Ще го кръстя туба. Така... Мишката ма дразни, но както и да. Така ще го кръстиме гамерски сет. Ще го кръстиме така, това е Сида гамерски сет. И нека да започваме. И още генерейтва. Окей. Така, паузирах, защото генерейтваше много време. Лаги ми нещо. Чакайте малко да се генерира. Да спри да ми лаги. Да включим това нещо. Изчакайте. Video settings. Cross-chair hotbar. Fancy, менси, всичко е окей. False normal. Добре, всичките ми настройки са окей. Така, показвам. Да. Ей, това нещо, което е отдясно до ръката ми, е това новата механика на Майнкрафт. И каква е тя? Значи новата механика на Майнкрафт е на PvP-то, помните, преди беше лаги ми, преди беше който първи си счупи мишката или наспами мишката, биеше всички. Но вече е по-различно. И да. Та ще поговоря за новата механика на Майнкрафт после. Сега да се съсредоточим с Майнкрафт. Добре. Толкова дърво ще ми стигне. Взимаме, слагаме, хлоп, малко пръчки да имаме. Готово. Сега там гледам, че има някаква пещера. Да отидем. Не пещера, ами някакво място просто, което май води към пещера. Лаги ми нещо. Така, правим си една корка. И почваме да копаме. Така. Метаме това нещо. Хоп. Опа, забравих. Хоп. Така. Тъй. Да чупим малко камък. Добре. Налагаме този камък. Готово. Сега нека да направя ето теб. И теб да те направя за всеки случай. И да направим печка. Да я сложим так. И да отидем сега за малко дърва. И ще направим... зайче! Чакайте, да изпробваме новата механика на Minecraft. Макнете, кори такива. Аз съм забравил как се строи в Майнкрафт, боже. От толкова време не съм играл. Но защо ми лаги? И защо не мога да се предпазвам с меч по дяволите? What the fuck, лаги? Ей! Добре, още един голем зал. Добре, новата механика не е чак толкова зле. Навсякъде беше моя крафтинг. Загубих се. Още от началото на епизода се загуби. Там има нещо.
Добре. Поне си набавих храна. Защо ми лаги нещо Майнкрафт? Ау, ти ще бъдеш моята жертва. Ела, ела, ела и умри. Ела и умри. И не ми даде никаква храна. Боже, какъв е този скапан зайк. Ела и ме уби. Добре, Rabbit Hide. Това пак там какво е. Оя. Добре, някаква друга храничка? Няма. Защо ми лаги Майнкрафт? Защото снимам. Да, аз винаги, когато снимам, Майнкрафт трябва да ми лаги. Добре. Дай ми това. Спри да лагиш. Аз трябва да имам 12... О, саплинг. Дай го. Стига си ми лагил Майнкрафт. Така, опа, сега. 5 дървенца обработваме. Тия ги излагаме тук и чакаме. А през това време да отсека още малко дърва. Ох. Няколко лаги, бе, що тъй? Добре, отсякахме дърветата. О, зайче. Искаш ли малко кожичка, да не ти е студено? Да се завишла. О! Какво виждам тук? Най-трудният джъмп на годината. Така. Стига си ми зарежда. Какво ми зарежда в момента компютъра? Не знам. Добре. Така. Така ще покопам до еса. Ще покопам до, да кажем, 50-то ниво. Ще покопам. О, Ирон! Ирон виждаме. Бързо изкопка е Ирона. Добре, изкопкахме Ирона. Изложим да се пече. Сега дай малко дърво, съвсем малко. Дай ми малко пръчки. Ето 3 пръчки. А не 3, бе, аз колко съм направил. Добре. Стой. Да. Ако Bandicam не ми се бъгне и пак да ми каже, че не съм се регистрирал Bandicam, май това ще е края на епизода, защото знаете, че незакупената Bandicam снима 10 минутки. И да, това ще е май за този епизод. Ще видим, ако не ми бъгне Bandicam-а. Тъй. Защото понякога ми бъгва. Добре, сега имам нужния материал, да видим. Така ли се правише? Bandicam май ще ме бъгне, да видим. Ейте,
Чао хора, още от сега го казвам, дали ще бъгне. Я звам така да ми бъгна, вече мога да снимам повече. Добре, да не би да се правеше по друг начин. Не. Как се прави щит? Добре, може би... Не. Така. Не. Добре, как се правеше щит? Или пък и така. Не. Видяла ли те как се правеше щит? Може би така. Не, видяла ли те как се правеше щит? Не. Ами, така. Не, така. Не. Не. Не, как се правеше щит, бляха? Аз съм сбъркал, трябваше ми вълна, не дърво, бе. Боже, къв съм идиот. Това трябваше да е вълна тук, това трябваше да е дърво, а тук е айрон. Да. Опа. Не! Върни си ми айрон. Така да направим едно от най-важните неща в играта. А именно Ирон кирка. Тъй. Счупи го този торч. Ай, благодаря, че го счупи. В печката да сложим това да се пече. И да продължим да копкаме. И опа. Добре, малко гравел, низе. Ще си направим запалка. Добре, вече си имаме флинт. Аз между другото на кое ниво съм? Само да видим. Аз съм на 55-то ниво. Опа, аз съм почнал да копая с тая, с дървената кирка. Добре. Малко майнва ли не изе? Но трябва и храна. Затова ще си направим една фермичка за уит набързо. Ама ми трябва и вълна. Добре, сега на кое ниво съм? Да видим. Сега съм на 39. Сега би трябвало да съм на 37. Добре. Опа, не е това копче, ами това копче. Кирката ми почна да се хаби. Това е за... О, Ирон! Намерих си Ирон още. Чувам паяк. Станало е нощ по дяволите. Ще си осветя и ще си направя една базичка набързо. О, боже! Добре, в този свят май никога няма да спя. Добре. Опа, това ми пречи, не тази скирка. Добре, опа. Да, съм малко сладко момиченце. И държа флинт в ръката си, не товче. Хуйня!
Някой? Хуйня! Някой? Няма ли никой? Аз на Peaceful ли играя, бе? Играя с на нормал. Странна работа. Няма чудовища, това е странно. Окей. Това си е наистина странно. Важното е, че храничката ми е готова. Но трябва да намира скелети. Добре, а там свети нещо. Чакайте да си изкъбя кликата. О, крипър. Ама на мен не ми трябва крипър. Изчакай се да си направя един скриншот. И така с координатите и да напиша база. Окей, само че координатите на моята база са 251-74. Абе. Аз в момента съм на град. Опа, не бе! Щопих от заек ли виждам? Да, но и виждаме заек. Я да отида при него. Заю Байо. Не! Аз няма да ти навредя. Видя ли? Не ти навредя. В кавички. Аре, мотни се скапа никой подявате. Крипи, да не се закрещим. Кол! Под него има кол. Да не си посмял. Да не си посмял. Да не си посмял. Ай! Кол ли има под тебе? Да, има кол. Но ще го копая изключително бавно с тази кирка. И то, че съм поджудан всичкото отгоре. Затова нека се махна аз моята Ирон. Без това нещо на колко... Махни се. Добре. Това нещо на... Хубав дюрабилити. Като гледам. Но то си е на пълно дюрабилити, аз какво говоря. Опа, дай ми въздух. Въздух! Дай ми въздух! Супер. Въздух ми дай! Дай ми още въздух. Стига толкова. Стига толкова, че става адски бавно. И тук ще изложим... Опа. Сложи торч. Не да направиш това. Ой. Добре, сега да се качиме на нашата базичка. Опа. Един сит няма ли да ми се падне? Пусна ми един сит. Добре. Пусна ми едно ситче. Моя айрон, тук май го бях оставил айрон. Не съм оставил тук айрон. Дай ми една кофичка. Остави този айрон да се пеке. И дай ми това. Дай ми мотика. А това как се казва Стоунхол? Стоунхуй. Как звучи Стоунхуй? Ела. Ела ми. Ела ми бегадино. Ох. Той взрив направо ми спука ушите. Опа, не да сложиш торче. Сега. Махни тия торчове.
Дай ми кофата. Добре. Безкрайна вода. Безкрайна вода, казах. Да, супер. Тъй. Сега да го оградим с грабил, понеже не знам за какво да използвам грабила. Не! Трамбовах си водата. Не си трамбовах водата, но са... Абе, както е. Дай ми малко... Свършим грабила, баци. Дай ми нещо друго. Знам, че не е красиво, ама сега. Аз се огладнявам, а няма бон мил. Това е гадно. Добре, хора, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още епизоди на моето Майнкрафт оцелявате, не забравяйте да дадете едно палче нагоре, ако ви е харесало. Не забравяйте да дадете едно палче надолу, ако не ви е харесало. Моля ви, оставете по един коментар. И до скоро!